Вика, какво мисля от тебе? Аз мисля, че си много хубава, много се забавна, имаш много як характер. Главата на отрезана. Да види са. Полет си братовчетка, имаш кучанци, Махни малко, я да ти скажа. Йорки, шилски териер. Чакай малко, бе. Не. Йорки, да, Йорки. Какво друго? Ма е много си яка и... Така. Чакай, че ти съм седнала като някой. Яка си, забавна, пекана и си дъщеря на Темелко и хечна Аз покажа чорапите. и братовчетка с на Полина. 2001. Бракор. Тук бяхме са били напили, само сме говорили на този полет 2001. Кой ти каза бе? Никой другия. И тя какво е казала? Ти само минавала и ние двете сме викали, 2001, аз чува. Добре, чао. Ай, чао.